кажем игри. Да. С двойно Б. Да. Хора, ние не ще играем Clash Royale. Или... Добре, ще играем тази игра. Кетбал. По-хубава е другата. Добре, пичове, ще се откажем от тази игра. Няма да играем. Започваме да играем Clash Royale. Тя е 100 пъти по-хубава. Да. Хора, извиняйте. Той един път си изсети Clash Royale и се е на първа. На трета. Хора, извинявам се, ако е слаб интернета. А пък аз съм на четвърта. Мен не мога гледат. Я бе. Ще тръгна към интернета. И хора, ето ни. Ето хора. Тръгваме си към пейката. Хора, браточката е сега ще дойде. Хора, аз ще си оставя така камерата, защото така е по-добре. Хора, като натиснем Silver Chest и Free Chest в едно, видите какво става се. Чакай малко. Хора, аз съм на първа арена, на първа арена съм, както гледате. И хора, започваме да играем. Какво става, бе? Сопи интернета. Да ти еба майката интернет. Хора, май ще наповедят от първото, защото мога да така правя и... Да, ето. Ръцата са... Една игра ще играете на аз. Хора, победихме. С тези затруднения, да. Пускай. Да, и хора, извинявайте, пак, че камерата ми малко е тъмна. Да. И сега да отворим честа, гол честа. Всъщност, валкирката. Да, и ми се падна валкирката, която не е чак толкова силна. Така, ще сложим тази. Не съм сигурна в тази игра. Мисля, че съм стал. Ама но съм четвъртарен. Ама не ми първо.
слаби тези работи. Да, слаби. Хора, ще играем още една игра и ще приключим този клип. Не, много е късно. Две минутки да стои. 4 игри. Още две игри да се кажа. Една, ето е сега. Не, още една игра. Yes. И на мен остава. Добре, хора. Няма да ни стигне времето, човек. Няма да ни стигне времето. Така че ще играем само една игра. Бай-бай! И хора, това всичко ще бъде от нас. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк за този клип.